Ай ти, Мария, да ми кажеш? Що? От що ти са образите тебе? От сlanina и от зеле. Само от зеле. А от друго нещо? Не. А ова обравче от що ти е? От зеле. От желе. А ова другата? От зеле. Не е от сланина? Не. А що ти е от сланина? Стомъцето. Можете да бъмцинята, главата, косата. Очите, носът, устата. А кашкава? То ми е напълно пупуката. Така ли? А от що раснат обравчинята? От сам. А що не е здраво да се яде? Майонезът. И друго, що не е здраво? Сънезът. Чипс? Да. А що е здраво? Шмогенезда. А що е здраво? Например, Вака, кажи нещо, що е здраво. Не. Овощие, Овощие. зеленчук. Зеленчук. Това свеж, мандаринката, Мандалинката. крушата, Кусата. листката. Листката. Защо трябва да се ядат? Доста. Не знам. Кидаме се баняме? Така динг, ти така динг. Покажете това жете. Айде. Како? Да продължиме сега. Що? Да скокаме. Айде. Види колко си мокро. Образите от що беа? Кажа он. Му кажа на така?